За демокрация, право на всеки да изразява своята позиция. Крити зад свещеното за демокрация право на всеки да изразява своята позиция. Искаме политическите педофили да напуснат. Включително и чрез протест се нарушават правата на всички. Да напуснат Софийски университет. Започвате да викате страх. Без значение дали.
Президента не взе правилното. Тоест не трябваше да взима никаква позиция, поне да не трябваше да взима никаква позиция, поне да не сказва личното си мнение. Днес контрапротестиращите изразиха своето недоволство от действията на президента, като разига доволство от действията на президента, като разиграха известната българска поговорка «Лозето не ще молитва, а мутика». Затова се появиха с мутики.